Луци, кажи къде сме? Здравейте, ние сме в Виена. Това е Шон. Шонбрун. Това е един дворец, който някога е бил собственост на Гуци. Но сега вече той го е подарил на Австрия, за да може повече хора да го виждат. Добре, айде да видим. Какво има тук сега? Това е двореца. С гълдинките. Добре, че няма се разкарваме вътре, че изглежда бая големичък. Така, там в далечината е лабиринта от растения. Там горе е нещо невероятно. Тук пак са лабиринтите от дървета и храсти. No te lo dicen por letra, pero más o menos.